Добре дошли в нашето изследване на живия свят под краката ни. Както загадва заглавието, ни очаква завладяващо изображение на здрава и жизнена почва. Свят изпълнен с живот, който играе решаваща роля в поддържането на живота, какъвто го познаваме. Това пътуване ще ни отведе дълбоко под повърхността, където ще открием тайните на почвеното здраве и сложната екосистема, която съществува под нас. Останете с нас, за да разберем значението на здравата почва, ролята на живите корени и колко е важно да поддържаме почвата жизнена. Нека заедно разкрием тези тайни. Какво е почвено здраве и защо е важно? Почвата, на пръв поглед обикновена част от нашия свят, всъщност представлява сложна екосистема, кипяща от живот и дейност. Здравата почва е жива, пълна с организми и биологични процеси, които имат съществено значение за поддържане на живота на Земята. Но какво прави почвата толкова здрава? Основно тя се състои от 4 ключови компонента – минерали, органична материя и разнообразен свят от живи организми, сред които черви, бактерии и гъби. Минералите са основните градивни елементи на почвата, съставлявайки 45% от нейната маса. Те формират основата, върху която се развиват всички останали компоненти. Извлечени от изветрени скали и геоложки материали, минералите осигуряват основните хранителни вещества, необходими за растежа на растенията. Органичната материя заема около 5% от почвата. Това са разлагащите се останки от растения, животни и микроорганизми. Тя обогатява почвата, освобождавайки хранителните вещества в процеса на разграждане, което действа като естествен тор за растителността. От своя страна, почвата кипи от живот. Черви, бактерии и гъби са незаменими за екосистемата й, тъй като участват в кръговрата на хранителните вещества и разграждането на органичните материали. Дъждовните черви често са наричани плуговете на природата. Те копаят тунели в почвата, което подобрява аерацията й и улеснява проникването на корените на растенията. Бактериите и гъбите, макар и микроскопични, имат огромно влияние върху почвеното здраве. Те спомагат за разграждането на органичните материали и ги превръщат в хранителни вещества, които растенията могат да усвоят. Освен това, помагат за слепването на почвените частици, подобрявайки нейната структура и намалявайки ерозията. Но не забравяйте, здравата почва е жива почва. За да процъфтява, тя се нуждае от живи корени. Корените са неразделна част от почвената екосистема. Те стабилизират почвата, предотвратяват ерозията и осигуряват среда за живот на почвените организми. Освен това, играят ключова роля в кръговата на хранителните вещества. Почвеното здраве е мярка за способността на почвата да функционира като жизнена и балансирана екосистема. То зависи от сложното взаимодействие между минерали, органична материя и богато разнообразие от живот в нея – черви, бактерии, гъби и живи корени. Здравата почва изобилства от живот, помага на растенията и пречиства водата. Играе роля в регулирането на климата, разбирането и поддържането на почвеното здраве. Това е не само задължение на фермерите и градинарите, това е отговорност на всички нас в името на нашата планета и бъдещите поколения. Така че, следващият път, когато стъпите навън и погледнете земята под краката си, не я възприемайте просто като пръст. Това е жив, дишащ свят, който ни поддържа всички. За повече информация последвайте канала на BioEvex България в YouTube.